Професор Ихор Хук е специалист по съдова хирургия в Виенската частна болница и ръководи хирургичния отдел. Той е един от водещите специалисти не само в страната, но и в Европа. Професор Хук е автор на редица научни изследвания и участва в ключови клинични и експериментални учебни проекти в областта на съдовата хирургия. Специалистът е категоричен, че превенцията е най-важна. Като всеки хирург, обичам да оперирам, но преди да се стигне до там, е по-важно да се работи за превенцията и да сме наясно с рисковите фактори. При всеки човек те са различни, но диабетът, високото кръвно, лошото хранене гарантират сърдечно-съдови заболявания. А новият рисков фактор, с който още не са наясно много хора, е начинът на живот, който също е индивидуален за всеки. Ако бъдат редуцирани рисковите фактори, то ще бъде намалена до минимум вероятността от сърдечно-съдови заболявания. Доктор Хук обяснява и кой е рисков фактор номер едно за инфарктите. Най-лошото нещо е ако не правите никакви физически усилия, ако не се движите, ако не спортувате. 30% от здравето ви е във вашите собствени ръце. Имаме статистика за това. А ако се движите по половин до един час, два пъти седмично, не правите нищо. Но ако полагате физически усилия, три пъти седмично или повече, помагате сериозно на сърдечно-съдовата си система. И след това идва следенето на захарта, кръвното налягане. Опитвам се да обясня на всички свои пациенти да не спазват диети, но им давам един прост съвет. Не дейте да ядете прекалено много. Златното правило е, че може да консумирате всичко, но трябва да внимавате с количествата. Трябва да станете от масата, когато почувствате, че корема ви е наполовина пълен. И никога, когато сте напълно сити. Съветите на професор Хук и неговите медицински достижения са обект на 320 журналистически публикации в големи немски, англоязични и украински списания, които представят изследователската му работа.